Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online. Както сте видяли от заглавието, предстои ни да тунинговаме една наистина интересна кола. А именно става дума за Subaru Impreza 22B STI. Мисля си, че тогава даже изобщо не снимах тунинг предизвикателства, когато си тунинговах първото Subaru. Така, разбира се, преди да купим колата ще трябва да завъртим колелото на късмета, въпреки че последния път спечелихме колата и в момента няма. Но все пак не пречи да спечели някой друг лев. Само не дрехи. Мистари! Мистари! Е, няма. 20 000. Нищо. Има 80 000 в чипове. Пак е нещо. А окото ми от какво е посинено? Моля. Нещо докато съм спал, съм се ударил явно много тежко. Ами добре. Време е да поръчаме колата. Надявам се да не е много скъпа. А, ето я и нея. А, леле и... хиляди. Ще го поръчам в бяло. И определено това нещо ще ми ударе кожата. А докато чакаме колата да дойде, вие не забравяйте да щупите лайк бутона, разбира се, ако искате още на тази поредица. Нека се опитаме да минем 10 000 лайка, освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Искам да ви напомня и че днес от 16.00 съм нажила в фейсбук страницата ми, където имаме изключително много работа за аукциона, който предстои тази седмица. А защо личният ми автомобил не се появи, нямам никаква идея. Все пак имаме ни 900 хиляди, които мисля, че ще ми стигнат без проблем да я оправят тази количка. Аммм... Тук още човека, на който откраднах колата, се е оплакал на полицията и е дал 1000 долара за главата ми. Моля? Мисля, че това не ми се беше случвало от много давна. NPC да ми залага пари за главата. А тази патрулка изглежда твърде надъгана да ме хване. Буквално се движи с адски висока скорост. Дори не мога да се измъкна. Майко мила, защо кара толкова бързо това полицай? Айде, готово. поре да ми беше дал тия на долара. Олеле, я вижте какво чака пред гаража ми. Ало! Аз не мисля, че с тия дрехи някой ще ти вържа да те качи. Лягай. Я си дай бакшишите 23 долара Ам Тук още се си хвърчака с От този торус Опаля, ето я и куличката Така, само страшилища съм наредил Това знаете ли на кой много ми прилича? На тая на моя ген от белите през третия сезон Забравих името. Няма значение. Като разбира се тази е къса база. Добре, започваме разбира се с 100% армър, спирачки, след което предните бъмпари. Ау, с това жълто е отвратително. Така изглежда горе-долу. От едната страна без. Дивт бъмпър. Не, честно казано тази без ми хареса най-много. Ще направя една нацепена количка. Отзад. Стоков. Удължен. Стрит бъмпър. Това е като отпред GT версията и дрифт. То не е нужно да ги правя едно към едно. Честно да ви кажа и двете ми харесат много. Това тук обаче няма изрязано за ауспуха. И поради тази причина ще сложа дрифт бампъра. Като ще сложим още един на от тук. Двигателът. Енджин блока да видим. Карбонов ще сложим. А отпред кавара Оу. За сигурност няма да има. И тъй като смятам колата да я правя синя, ще ги направя в синьо. Трабата. О, това ми харесва. Добре, слагам онова, дето ми хареса. И това. Хм. Айде, нека е това. И двигателът на Макс. След което. А, отзад. Както казах, ще слагам два. Ама, то няма два. Моля. Рокстар, какво сте направили? Олеле майко Добре в такъв случай не пречи да си сложа тази броня Височината почти една и съща Но някак си така ми изглежда твърде вдигната Ама какво да се прави? Така ще го направя Другото е отвратително с това да ето липсва Как са могли? Олеле добавяме ето този най-хубавия хромирания Ам... не мисля да покривам както и да било фаровете защо изобщо са добавили тази опция? Това е гнусно. Не знам дали някой би си сложил. Оу! Това вече ми харесва. Добре, да ще ги направя карбонови. Че бялото няма да седи много добре на синьото. А, отгоре на капака ще сложа. Ето тези ще сложа. И... Имаме различни видове капаци. Оу! Оу! Това е топ. Не, това последното не ми харесва. Ам... Ще го оставя така за момента. Искам да видя след като бъде съм колата дали ще ми харесва. Ако не ще го направя с вторият черен цвят. Когато на няма да пипаме интериора. Мм... Обикновен или не? По-скоро не обикновен. Аз ще я правя дива кола. Охо! А гледайте тук какви неща имаме. Обаче колкото по-напред отидам, толкова повече не ми харесват. И с този електрически скоростомер. М -м -м. Ето това. Врати. Ей, веднъж има една обикновена карбонова врата. че със сигурност ще сложим. Ето така. Светлините, ксенонови. Без неони. Ливарите! Това е с бели линии почти не се вижда. Това е отстрани тази. Това не ми харесва, това не ми харесва, това горе да остава. А хел. Оля не майко. Уу. Това реално може да стане хубаво. Или пък не. Май това тук ми харесва най-много. Я да го пробваме Това го слагаме черно И е време за пребоядисване Както ви казах, мисля си за нещо синьо Само че се чуя дали да бъде по-тъмно или по-светло По-скоро нещо такова си представям Вторият цвят какво променя? О, цялата вътрешност и отвън Огледалата само заради огледалата ще го направя синьо най-вероятно, ама я преди това да видя специално за тях. А, сериозно, на тази кола няма опция за огледала. Рокстар, отново. И сега заради това нещо трябва да направя всичко в синьо, че черно седи отвратително. Браво Рокстар, браво. Отвътре мога да си променя Рол в какъв цвят да бъде. Това е Dark Steel, по-скоро е такъв по-черен. Тук сме готови покрива да видим. Добре, това какво променя? Аз не виждам абсолютно никаква разлика. Интересно. Вау! Със силно ще сложа нещо, да знаете. Аксесуари. Оу, това няма как да го комбинирам и отзад и отпред. Това е яко. Ама не бих го сложил. По-скоро това ще сложа. Че това отзад черно нещо не ми допада. Скъртове. Този втория с черното. Това не. Ние такива неща не добавяме. Спойлер. Така. Надявам се да има някой хубав. Хм. Hmm. Този е много нисък. Този е много висок. Честно казано, този последния най-много се доближава до класическия. Само, че когато сложа, вижте как тук тракшара ми се мърда. Ей, това стиньото е, че добавя тракшан. А като е стоковия, не добавя. Което нямам идея защо така работи. И наистина, този последния единствено се доближава до първия и затова ще сложа него. Въпреки, че е доста голям. М не, ще се разминем с него, ще сложим този. Сваляме окачването надолу. Гумите штракнаха на страни тежко. Само погледнете разликата. Майко мила. Дали това нещо ще окаже влияние върху движението на колата? По принцип би трябвало. Но това е GTA, така че не се знае. Ам... Не благодаря. Турбо задължително. Я чакайте малко да махна ливарито преди това. Че нещо не съм сигурен дали искам да оставя той. Само с тази линия от ще стане най-добре. Ето така. И сега много важно нещо. Гумите. Такива. Само че... Ау! Няма ги хромирани. оле -ле. Защо? Един хром, тук, един хром тук ще стои толкова добре. Може би този. Ето тези ще използвам. Но не ми дава. Не ми дава. Защо, GTA? Защо не ми дава? Ох. Нещо бъгва тежко. Ето, не ми дава да си сложа. Трябва да рестартирам играта. Але, нищо. Ще ги оправя другия път, ще сложа космо ето такива. И да речем ще ги направим в бяла, после ще им добавим хром. Много гадно, че не ми даря да ги сложа. Така прозорците затъмняваме. О, ето сега вече имаме допълнителен спойлер за тук. Който по принцип както виждате не върши абсолютно никаква работа. И даже не ми се и да слагам. Ако беше плътно по стъклото, ще ще да бъде по-красиво. Не. И това е. Нашата кола е готова. Олене майко! Това е изключително бързо. Поне в началото. Я да го видим как е на топ спид. Ще се вижда ли вътре? Да, километража се вижда идеално. Супер. Мале, мале, е то дрифти дори без гуми, които са за дрифт. Така, да видим колко ще вдигне. Този път не е бъгната скоростомера, което е добре. Ами на 120 съм. За такава кола мисля, че е доста добре. 140 вдигна на, баб... на повече бабунки 150. Но да, без нищо скоростта е 120 мили. Което са 193 км и мисля, че е напълно окей за кола от този клас. Нали, сравнение с другите коли в GTA. Обаче отвътре ме радва адски много. Много добре се получи отвътре. Па и отвън, със сигурност на на тези странични гуми няма да му харесат. Но това, ако не се лъжа, мога да го оправя по всяко време. Всъщност не, аз мога да я сваля доли още. What? Да. Олеле. А я да сега топ спида. Защото по принцип на другите коли това оказва влияние. Като се свали по-надолу по и стават по-бързи. И по-неконтролируеми. Да видим. Ще има ли разлика. Харесва ми, че и това отясно работи. Ами, разлика няма. Не. Абсолютно никаква разика няма. Може би в набирането ще има. Да проверим. Така, от 0 до 80 ще тествам. Газ. Да видим. Право напред. 4,23. Ами ако я кача нагоре. 3,48. По-бързо набира, когато е по-повдигната. Значи по-добре така да я карам. А сега да видим как ще се справи и на дрифтове. По принцип спойлера ще ни пречи за дрифтовете, но нека го има. Добре да видим, аз както не съм дрифти от супер много време и както дрифтването в GTA е щупено. Това надали ще свърши възможно най-добрия начин. Усеща се обаче как колата си някакси няма мощност в завоите. Това е поради причината, че сцеплението не е толкова добро. Не знам дали сте гледали по време на лайфа ми, когато играх в дрифт сървъра. Но се справям не чак толкова зле, даже бих казал доста добре. Ама тук контролите нямат абсолютно нищо общо. Това за бога няма как да се дрифти. Може да се правят някакви имитации на дрифтове. Добре, определено тук май само селиката става да се кара. Поне от това, което съм карал. Другите са ми... Твърде гадни за каране. Та, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така искате още подобни турни предизвикателства, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.